изслуша колегите от удоволствието. Нека доцент Ланчев също да... Колеги, аз се чувствам длъжен да кажа няколко думи. Няма да ви отегчавам с много. Това, което ми хрумна в момента, защото не съм планирал нещо специално да ви кажа, докато слушах словата и на професор Балабанов и доцент Даскалов, са три неща. Първото е малко шеговит тон, но не чак толкова шеговито, а именно, че постоянно се говори за реформа на съдебната система, инспекции, които се правят от Брюксел и така нататък. Очевидно